Здравейте, мислещи и проверяващи хора. Аз съм Николай Нестров Турбалан и искам да ви покажа днес в това видео как може да прилагате технически анализ не само при Forex и Futures, ами като цяло навсякъде за акции, за крипто, понеже имаше един много добър спад на крипто последните часове и предупреждавах хората за него дълго време насам. Още откакто достигнаха криптотата върховете си. И за биткоина също ги предупреждавах, че докато не върне до 50 000, никой да не започва да купува. Така, сега сме отворили биткоина. Набързо ще го разчертаем. В момента на 1 час нищо не говори това, което виждаме. Освен, че тук е станал един много хубав спайк. Така, от тук съм ви показал как да се настроите графиката да бъде максимално разбираема. В почти всяко едно видео ви го показвам. Мисля, от тук нататък вече няма нужда. Сега, отдалечаваме малко графиката, ще минем на по-голям период. Според мен този спайк, който е станал в момента, ще бъде запълнен. Ако не е до края на деня, утре може би този спайк ще бъде запълнен и лично аз бих гледал тук някъде, ако се случи да има подкрепа и има добра формация от свещи, не успее цената да пробие тук това ниво, тогава бих влязал евентуално с покупки. Но за момента ви казвам, на 1 час нищо не може да разберем. Минаваме на дневна графика. Така, какво се вижда на дневна графика? За какво ви предупреждавах аз? Постоянно ви казвах, че трябва да дойде да се тества ето тази цена тук, която е. И тогава евентуално да се включат купувачите и следващия булран, така както обичате вие да му викате, да започне. Сега. Виждаме един rejection от тук, понеже, сега ще ви обясня, трейдерите от тук от дневна графика, още на тази свещ, са тръгнали да продават вчера. Затова е станало и това движение. Другите, които са се усетили на време, са почнали да затварят пък печалбите. Когато се затварят печалбите, цената съответно пада. В същия момент по-добрите трейдери, които търгуват не само покупки, ами и продажби, виждат, че тук вече има една добра формация за сел и продават с цел да бъде пробито това ниво и да се тества тук. Техният таргет на продавачите е бил от тук с стоп лос от плюс 7,21% и са очаквали около 14%. 1:2 им е била позицията. Ето, тя се изпълнява перфектно. 1:2 се е изпълнило. Мене лично, таргета ми, ако бях продавал от тук, щеше да бъде ето е тук. Това щеше да ми е таргета. И ето виждате, той е ударен и съответно продажбите, които са тук, се затварят и цената се връща, понеже парите, които са вкарани в продажби, излизат. И цената съответно тръгва нагоре. Тук пък други много хора има с чакащи поръчки, ботове и така нататък. Да не ви ги обяснявам всички тия неща. Се закачат от тук автоматично. Докато цената докосне, автоматично ботовете почват да скучват позиция. Чакащи поръчки има много тук с покупки. И за това се получава този спайк. Евентуално, тук може да се срещне в момента някаква съпротива. Ето е тук, където е било предходното дъно. Тук в момента може да срещне някаква съпротива и аз очаквам от тук цената да върне, да ретества още един път 50 000 и тогава, евентуално, аз да мога да започна да сключвам покупки и таргета ми няма да бъде да пробие тук тази цена, ами ще бъде да затворя долу-горе, като дойде близо до тази зона. От 63 000. Ако сключа покупки тук на 50, стоп лосът ми от тук евентуално има rejection, види се, че
цената тръгва да връща нагоре, има някой друга затворена свещна покупка и оттам вече, ако вляза някъде тук да предположим, стопа да бъде тук на около 4-5%. И съответно таргета пък е около 15% до 22. До около 20% се търси 1 към 3, 1 към 4. Съотношение на позицията. Ами, това е което мога да ви кажа за биткоина. Говорих ви през цялото време за него. Доста отдавна. Ето тук сме имали една тренд линия. Била е пробита. Това не е новото дъно, което имаме. Виждате цената след като е направила това дъно. Имало е някакъв rejection тук. Обикновено, когато имаме пробив, така както е бил този връх. Ето е така го хващаме. Ето този връх. Тук има rejection от него след корекцията, която е станала, нали, имаме едно възходящо движение. Ето го тук много хубаво се вижда откъде почва. Ето го възходящото движение, стига до тук. След този лъв спайк, който е станал, може да си опънти едно фибоначи. Говоря след като е станал. Опъвате си го фибоначито и чакате. Когато върне пак тук до този спайк, евентуално тук да имате възможност вие да изключвате новите си покупки. Аз обикновено обичам да купувам, ако ползвам фибоначито в тази зона на 38,2 и на 50. Това ми е любимата зона за покупки, защото е с най-добър шанс за успеваемост. И обикновено всеки импулс, който се извърши, връща долу-горе до 50%. Ето както е станало тук. Имаме си един хубав импулс, връща до 50%. Имаме си един хубав импулс, връща се до 50%, включваме се с покупки, чакаме да ретества отново този връх, който е бил, ето виждате първата червена свещ точно на този връх. И от тук вече е станал лек пробив, но на такъв пробив аз не влизам, винаги чакам да има ретест на пробития връх, ако не на него, на предходния, който е тук. И ето виждате вече след този пробив, как връща до 23,6. Фибоначи. Също пък в него момент тук имаме една зона, вече образувана на подкрепа от фибоначито и от предходния връх, който е бил. Нека е така. И ето тук ни е зоната на подкрепа. Сега, от тук на там, тази тренд линия вече я местим на новото дъно, което е било. Ето така се коригират тренд линиите. Вече имате един импулс, този импулс почвате да го следите с тренд линията. Виждате тук, имаше пробив, той беше фалшив. Понеже тази свеж завърши под тренд линията, но за да имате един валиден пробив, трябва да имате поне 3 свещи завършили под тренд линията, за да има един валиден пробив. В случая виждате, пробива е фалшив. Има също така рикошет от предходен връх. Тук изобщо не се притеснявам да сключа някоя покупка. И от този предходен връх, където е, аз дори с чакаща позиция да е, да мога е тук пак около 5% един стоп, ако сложа. И да очакваме ни 10-15%, където се изпълнява ето тук. Веднага. На това ниво, което е било. Първо имаме съпротива на него и вече тук има лек пробив, но цената не успява да продължи нагоре, прави нов връх. Тук има меча поглъщаща свеж, потвърждаваща свеж за нисходящото движение, което вече не си е затворил покупките на това ниво. Виждате как цената е върнала и
Евентуално, ако се паникьоса и така нататък, обясних какво точно е станало тук, защо така е върнала много цената, защо сега така реагира. Всичко това се дължи на чакащи поръчки. Много хора, много институции, много ботове, много работи вече работят по този начин с чакащи поръчки на тези нива. Затова аз в момента разработвам една нова стратегия с входове, които се влизат директно при такива нива с плитки стопове. За момента носи добри печалби. Другото, което е в Patreon-а, като го пусна, то е за начинаещите, които искат да се научат да търгуват сами, да не разчитат на други, но да знаят наистина какво се случва, как се случва от някой, който е следил и е наблюдавал тук нещата дълго време, а не просто да е чел книги. Защото колкото и книги да четете, най-важно е практиката. На вас ви трябва практика да наблюдавате тук цената, как реагира, кога реагира. В книгата не го пише тук цената, кога, как реагира. В книгата пише съвсем други работи и там е повечето разтягане на лукуми и психология на търговията. Но докато не започнете да гледате тук какво реално се случва, няма да се научите никога. Сега, казах ви, тук имахме проби, върна цената, местим тренд линията. И какво се случва? Когато преместим тренд линията вече на това дъно, виждате, ето първа точка, втора точка и трета точка, как имаме rejection от тая тренд линия. И тук вече пак може да зарадите покупки. И стопа ви да бъде отново 5% за 10. И също се изпълнява идеално тази позиция, стига да не се лакомите. Съотношенията тук се спазват най-много 1 към 2, 1 към 3, на която и графика да търгувате. Това са най-добрите съотношения, които може да спазвате. По-добри съотношения може да получите единствено, ако слизате от по-голям времеви период и търсите вход по-малък с по-плитък стоп. Така може да увеличите това съотношение. Но тези неща ще ги показвам в Patreon. Аз съм делил наистина много време, за да ги наблюдавам. Виждате какво ви показвам, виждате, че нещата се получават. Вече имаме 550 човека за 2-3 месеца, откакто съм стартирал канала. Се води за... Аз дори доскоро не го знаех, че професионалните ютубъри водят един канал за добър и успешен, ако успея да събере за 6 месеца 1000 абонати. Дори даже видях, че има и курсове за това нещо, как да направим 1000 абонати за 6 месеца. Ами как, когато качвате нещо стойностно и когато се заслужава да се гледа. То друг вариант няма. Явно аз го правя, щом да се получава. И вие като имате желание да се учите, аз ще влагам още повече време за вас, защото мен е главна целта ми е да помагам на колкото са може повече хора. По този начин се надявам да бъда полезен на вас и също ще имам по този начин повече време да правя видеа, да ви правя лайфове и все повече неща да качвам и да споделям с вас какво правя и вие да се учите, ако сметните методите ми за работещи, да се учите и вие от мен и ако искате пък да хващате същите сделки като мен, да търгувате това, което и аз, ще има бонус към Patreon, една телеграм група, където ще може да виждате какви сделки сключвам аз. Реално за една такава група в Telegram обикновено групите са до 200 пипса плюс или 2000 пипса плюс. И хората заплащат от сорта на 40 долара на месец за такива групи, които правят от 200 плюс пипса на месец от Forex и Futures, но предимно Forex. И ние ще търгуваме там предимно Forex. Може да има някой друга позиция на злато. Сега. Ами, това е, приятели. Patreon ще стартира от 1 май. Telegram групата също. За момента поствам супер много информация в канала си, както позиции, сигнали в реално време какво търгувам. Може да отидете и да проверите какво правя, какво изкарвам, какви са сделките ми и прочие. Бъдете здрави и успех от мен. Разчитайте повече на търговията в реално време
чрез технически анализ и японски свещи. Това е което мога да ви дам като съвет. Индикатори, също ще ви представя стратегия от индикатори в Patreon, индикатори от сорта на осцикуларите, която аз прилагам. Също и по-подробно ще обяснявам за стратегията с трите Simple Moving Average от видеото, което го има в канала ми относно тях. Ами, има достатъчно полезна информация в канала, откъде как да започнете. Ще оставя няколко линка за видеята, които начинаещите ще трябва да изгледат, ако са решили да започнат, нямат никакви познания, не знаят дори сметка как да се отворят. И така, това е от мен. Всичко добро ви желая. И успешна търговия!